От днес започва застудяване на времето. Жълт код важи за южните райони, за значителни валежи, а за централна и източна България засилен и бурен южен вятър. В планините ще има и ураганни пориви. Сега онлайн включваме Евгения Трайкова, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология, за да ни каже повече и къде времето ще бъде най-лошо. Здравейте! Здравейте, добро утро. Всъщност явленията, които изборихте, бяха за вчерашния ден. Наистина имаше силни пориви на вятъра, в планините до 20-20 метра за секунда, в източните райони бяха до 18 метра за секунда. Имаше и значителни валежи, главно в южните райони, до около 20-30 литра на квадратен метър. В равнината част бяха от дъжд, добре. Планините вече от снята. Сега, от днес знаем, че ни очаква едно сериозно застудяване с снеговалежи на места, обаче изключително сериозно ще бъде обстановката в някои райони на страната по отношение на евентуално заледяване. И ми се иска оттам да започнем, за да предупредим всички наши зрители, ако пътуват рано сутрин из тези райони, да имат едно на ум. Точно така. Предупреждението за опасност от поледици е в сила в Североизточна България, в няколко области, 4 области от Североизточна България. В този час и до обяд са тези условия за поледици. Във височина температурите са все още високи, а този студ, за който очакваме при земята, вече нахлува в Североизточна България и дъждът падайки замръзва при земята и става доста опасно, както за гражданите, които се движат пеша, така и за хората с автомобили. Какви ще бъдат температурите? Какво да очакваме? До минус 15 градуса четох на места, че ще стигат отрицателните температури. През днешния ден, сега сутрешните температури ще бъдат най-високите за деня. С напредването на деня и нахлуването на студения въздух ще се понижават. И за утрешния ден в повечето населени места на страната ще останат под нулата, или това се нарича леден ден. На места, но може би през утрешния ден все още не, по-скоро в сряда, когато облачността се разкъса. На места сутрешните температури могат да достигнат и до минус 10 градуса, защото този студ, който е на пол, когато облачността се разкъсва, води до такива ниски температури в сутрешните часове. Така че във вторник най-вероятно ще има и предупреждение за леден ден. Това са дневни температури, които остават и под нулата. Тоест това е утре. Вторник, утре, леден ден. Най-вероятно, казвате, ще има предупреждение. Какво виждаме на тази карта сега? Процесите за времето предполагам до края на седмицата. Точно така, да. След относително топлия декември и относително топлата на първа седмица на януари. Сега с това застудяване, всъщност температурите през тази седмица в страната ще бъдат по-ниски от климатичните норми. Като през седмицата, сега след това застояване, в четвъртък ще имаме относително затопляне, то ще бъде за кратко, а след това в петък и събота отново ще нахлуе нова порция студен въздух, така че през тази седмица температурите ще са по-ниски от обичайните, ще бъде по-студен. Къде ще вали сняг? Сняг сега през тази нощ в по-голямата част от страната валежите ще преминат в сняг. По-интензивни ще бъдат сега през нощта, главно в Северна България, по-скоро в Предбалкана. Все пак новата снежна покривка, която ще се образува, ще бъде до около 10-15 см в планинските райони, в равнината част, може би и малко по-малко. И с напредването на деня валежите ще отслабват. Кои са районите, понеже виждаме вече, динамично е времето, между другото има известни температурни амплитуди тази седмица също. Кои ще бъдат обаче конкретно районите с по-обилен снеговалеж? Има ли такава динамика в прогнозата и картината в момента, за да очакваме някакво снежно бедствие, каквото преживяхме преди, може би, месец вече стана? Един голям сняг, който падна на различни места в страната и, за съжаление, откъсна и от към електричество и комуникации много хора за известно време. Да очакваме ли нещо подобно и тази седмица? По-скоро не. В сравнение с предходната сериозна снежна обстановка, която си спомняте добре, очакваме количеството на валежи да бъде по-малко.
Отново ще има и силен вятър, който със сигурност ще създаде затруднения по проходите. Дори да не е много силен снеговалежа, при по-силен вятър видимостта се намалява, образуват се виелици, навявания. Така че отново по планинските проходи, по пътищата, дори и при по-слаб снеговалеж и силен вятър се създават по-сложни обстановки. Но все пак като количество валежи, както казах, до 10-15 см, главно в планинските райони на страната. В Южна България все още, вероятно ще започне да се образува тънка снежна покривка, но нищо драматично. Колко ще задържи тя... Нищо драматично. Добре, да бъдем спокойни и все пак да имаме предвид прогнозата, за да няма после, пак сме изненадани от снега по отношение на почистването и това, което трябват властите по места, говоря за местното самоуправление, да направят така, че да бъде безпрепятствен живота на хората и пътуването им по различни ключови пътни артерии. Сега, на финала сме на нашия разговор. Искам да ви попитам колко дълго ще продължи този процес на застудяване, защото вече си говорим за истинска зима. Подхлъзнахме се на няколко пъти, образно казано, по едни хубави температури от 15 плюс 18 плюс градуса. Това вече виждаме на картата, че няма да се случи тази седмица. От днес до кога? В предишната прогноза на ваши колеги, датата, която се спомена, беше 17 януари, но не знам дали все още това е в сила. Да, това са полумесечните материали, но все пак, нали, най-точна от сега информация, която мога да дам, е по-скоро за следващата седмица. Нали, сега през тази настоящата седмица, след това застудяване, в неделя ще започне затопляне, което ще продължи и през следващата седмица. Така че този студ ще бъде за кратко време. За кратко време. Благодаря ви много за това включване, за тази информация. Подготвени сме за това, което ни очаква през следващите дни. Силно вярвам и, че местното самоуправление, властта в различните райони на страната също ще има едно на ум по отношение на влошаващото се време и очакваните валежи, а и заледяването, което ще се появи като явление в някои части на страната. За София това, доколкото видях и от картата, уважаеми зрители, не важи, но София не е България, така че имайте го предвид и по-друга.